Днес ще минем през най-опасните пътища в България, с реални кадри от Street View, ясни обяснения защо са рискови и практични съвети как да шофирате по-безопасно. Ако вие знаете други опасни места, моля споделете в коментарите и ще направим втора част. Започваме с един от най-опасните маршрути, а именно този през Кресненското дефиле. Намира се между Симитли и Кресна по поречието на река Струма. Профилът му е планински каньон с тесни ленти, серпентини и почти липса на аварийни площадки. През него преминава смесен поток от леки коли и много тирове. Има доста капани, като много слепи завои, както и мокри сенчести петна, дори и при сухо време. Този път е целогодишно рисков. Лятото умора и бързане, а зимата обледеняване и мъгла в ниското. Съветите как да минеш са, както при повечето пътища. Светлини през деня. Влизай в завоите с нормална скорост, изпреварвай само на маркираните места и ако виждаш изход от маневрата. И пази по-голяма дистанция от обичайното. Вторият много опасен участък се намира между Русе и Бяла. Това е път, който свързва Дунав мост с вътрешността на страната. Профилът му е дълги прави с ограничена видимост заради възвишения, много тежкотоварен трафик и ограничени зони за изпреварване. Има доста капани, като верижни изпреварвания, включвания от второстепенни пътища, разсейване и умора след дълги часове път от към границите. Този път е целогодишно опасен, като естествено пикът е в летните месеци и по празниците. Съветите ми как да минеш са: не се подвеждай по празна права, гледай поне 3-4 автомобила напред. Ако видимостта не е на 100%, просто откажи маневрата. И винаги оставяй буфер и планирай почивки. Следващият много опасен участък е прохода на Републиката или Хаинбоаз. Намира се между Велико Търново и Гурково. Профилът му е дълги спускания и поредица остри завои, чести мъгли и мокра настилка, както и много тирове. Капаните са доста прегряване на спирачките пред тежкотоварните автомобили. Освен това, неправилна траектория и рязане на завои. Също така има доста паднали листа, както и кал през есента и зимата. Зимата има мъгла и слана, а лятото претоварени камиони и по-дълъг спирачен път. Съветът ми как да минеш е: използвай двигателна спирачка и намалявай преди завоя. Пази дясна линия и изпреварване само на 100% видимост. Следващият опасен път е между Габрово и Казанлък. Това е проходът Шипка. Пътят представлява класически планински серпентини, смени на настилка и интензивен туристически поток, автобуси, колоездачи и мотористи. Капаните са доста внезапни спирания на автобуси, различно сцепление между лентите, дребни камъни или листа в сенките, както и доста оптични капани от красивите гледки, по които човек може да се загледа. Пролетта и лятото има много туристи, а зимата обледеняване и затруднено почистване. Как да минеш? Ниска предавка, не режи апекса, пази резерв за незнаен фактор зад завоя, дистанция и търпение при колони. Следващият път в моята класация е през Панчарево и Пасарел към Боровец. Това е пътят София-Самоков. Има доста бързи прави, последвани от тесни завои, микроклимати с мъгла и черен лед, вечерен насрещен поток от силни фарове. Капаните са сух на вид път, който е влажен или хлъзгав в сенките. Рискови изпреварвания при туристическия пик и мотористи по периферията. Зимата и пролетта може да има лед и мъгла, а лятото много мотори и туристи. Съветът ми е да се правят плавни движения, къси светлини при мъгла, голяма дистанция и да се намалява преди всеки завой. Сега отиваме и на път Е87 край Обзор, а именно Варна-Бургас. Това е черноморският коридор между двата града. Пътят е характерен с крайбрежни завой с променлива видимост, множество отбивки към комплекси и плажове, както и сезонни колони. Има внезапни ю-търнове към заведения и плажни алеи, пешеходци в периферията, умора и прегряване на водача през лятото. Тъй като шофирането по този маршрут е доста изнервен, предлагам
планирани почивки на поне 2 часа, темпомат на разумна скорост, както и да се намалява преди завой и преди отбивки. Също така трябва да се гледа далече напред и с повишена отговорност. Следващият доста опасен път е между София и Мездра. Профилът му е тесни радиуси, тунели и рязък светлинен контраст, възможни падащи камъни и мокри участъци в сенките. Има измамна преценка на дистанция в тунел, мокър асфалт в излизанията, както и доста туристи край пътя през уикенда. Пролетта и есента е мокро, а зимата има обледеняване на сенчестите места. Съветвам винаги да сте с включени светлини през деня. Това е нещо, което се забравя доста често. Също така да се държи стабилна дясна линия, да не се режат завоите и да се намалява преди тунели, както и след тях. Сега ви прехвърлям между Видин и Монтана. Това е северо-западният коридор към Дунав мост 2. Има доста интензивни тирове, дълги колони, ограничени прозорци за безопасно изпреварване. Също така е двойна непрекъсната линия, възвишение, както и скрита насрещна колона от коли. Присъстват и доста агресивни маневри и опасни изпреварвания от изнервени водачи. Съветът ми как да минеш е: изпреварвай само при 100% видимост. Сега ви съсредоточавам вниманието и на кръстовище в Петолъчката. Това е голям пътен възел край Сливен. Има много направления, различни радиуси и ленти, динамични смени на траектория в последния момент. Също така има капани като късно вземане на лента, нечетене на табели, внезапни престроявания без мигач. Трафикът е целогодишен, като има доста голям пик в летните уикенди, както и празниците. Трябва да се четат табелите отрано, да се заема правилната лента на време и всеки от нас да бъде предвидим, както и да предвижда маневрите на отсрещните. А сега се пренасяме в централна северна България, а именно пътя Български извор и Микре. Това е може би един от най-опасните пътища в страната. Профилът му е дълги прави, които подмамват към скорост, последвани обаче от слепи кривини, отчасти неравна и износена маркировка. Пътят създава доста оптични илюзии, като например има време за изпреварване, но на практика се оказва друго. Освен това има разлика в сцеплението между лентите, както и доста насрещно движещи се автомобили, които изкачат след възвишенията, към които ние нямаме видимост. Пътят е опасен целогодишно, като при дъжд е особено коварен. Как да минеш? Ами както на повечето места, дръж ограниченията. Влизай в кривените с темпо за стоп без паника и изпреварване само при идеална видимост на целия участък. Наистина 100% видимост. А сега отиваме на мястото, където загина Сияна на 31 март тази година. Тя загина при сблъсък между лек автомобил и тежкотоварен камион. Пътят е Телиш и Радомирци. Маршрутът е характерен с интензивен тежкотоварен поток, прави с последващи слепи кривини, както и чести мъгли и валежи. Има различно сцепление между лентите, дълга права, която подмамва към ускорение, а след това насрещни, скрити зад гърбица, идващи отсреща коли. През пролета и есента има мъгли, а зимата има доста лед в сенките. Трябва да се спазват ограниченията и да се отказва изпреварване при най-малкото съмнение. Погледа винаги трябва да е далеч напред и да се спазва голяма дистанция. Моля, бъдете много внимателни. Показах ви участъци, които взимат жертви всяка година, с реални кадри от Street View, както и моите практични съвети. Но разбира се, списъкът не свършва до тук. Напишете в коментарите кой път според вас е подценен, къде изпреварванията са най-опасни и кои завои ви плашат. Ще събера всичко и ще направя част 2 с вашите предложения. Абонирайте се и натиснете камбанката, за да видите кога излиза и втората част. Харесайте, абонирайте се и карайте умно!